Здравейте, вие сте с Още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни събеседник е професор Пламен Киров, преподавател по конституционно право в Софийския университет Климент Охридски. Здравейте. Здравейте. На какво сме свидетели в момента? На криза на конституционния модел или криза на съвременния парламентаризъм? По-скоро сме свидетели на второто, дотолкова доколкото има конституционни модели, които действат от 47-ма година, 1947-49 година, и те не демонстрират такива проблеми от гледна точка на преодоляване на политически, икономически и друг род кризи, които съпътстват развитието на съвременните демокрации. Струва ми се, че търсиме причината за днешното състояние на нещата не там, където е болката, където е проблема. Къде ни боли? Те не са в конституционните модели, те са в политическите партии и политическите елити, които твърде много се отдалечиха от това, което представляват политическите субекти в класическият парламентаризъм. Казвате, твърде много са се отдалечили. Точно така. В какво са се превърнали всъщност? Кой кого не разбира? И в крайна сметка, редно ли е да говорим за тях елитите и ние, избирателите? Всъщност, те не са ли проекция на цялото общество? Не сме ли едно? Ами, би трябвало да сме едно, но очевидно не сме едно. Още повече в такива относително млади демокрации, като България. Тъй като, ако трябва да бъдем съвсем точни, при нас така управлението, което се формира по демократичен път, т.е. чрез избори, в крайна сметка винаги се изражда в клептокрация. Участие във властта до толкова, доколкото да бъдат задоволени едни определени, така един нагон към обогатяване, като онези цели, които са поставени в предизборните програми, остават на заден план и в крайна сметка въпросът за усвояване на определени средства, било от държавния бюджет, било от еврофондове, било от някакво друго финансиране. Изморени или обезверени са българите? Защо не гласуват? Ами, те, че са изморени, са изморени, защото ние продължаваме вече 30 години да бъдем най-бедната държава в Европа, сега в Европейския съюз. И това състояние на нещата не виждам как ще се подобри в обозримо бъдеще. Няма как да не бъдем обезверени и да се чувстваме добре в това състояние. Още повече, като се има предвид, данните, които бяха изнесени от националната статистика във връзка с преброяването. Българският народ не емигрира. Той просто се евакуира от тази държава. Като видим какъв брой български граждани в рамките на последните 10 години са напуснали България, и като прибавиме към това число онези, които се изнесоха още до 2010 година. Излиза така, че ние имаме около 2 милиона и половина български граждани, които са в работоспособна възраст, не говорим за деца, които са родени, които никога не са идвали на територията на страната, които не свързват своето бъдеще, своят просперитет личен и семейен с България. Ние все повече се превръщаме в територия, която е от интерес за определени сили извън България, отколкото от национална държава, която има за задача да гарантира просперитет на нацията. Добре, не е ли парадокс? Шарен, пъстър парламент, 7 партии има вътре. И в същото време има голямо усещане за непредставителност. Това усещане няма как да бъде игнорирано. Защото 4% са казали не подкрепям никого. Нали? Тези, които не са излязли да гласуват, казват не излизам, защото не виждам за кого. Това е проблема с политическото представителство. Въпреки, че има 7 партии. Той не е в самия механизъм за конституиране на политическото представителство, защото то става с избори. Проблема е в това, което предлагат политическите субекти и партийните ръководства. Вие в последните дни на предизборната кампания да разбрахте как конкретните политически субекти възнамеряват да се борят с глупиращата инфлация, с енергийната криза, с геополитическите заплахи за българската държава и така нататък. Не. Аз поне не можах да разбера. Какви са конкретните
мерки, които предвиждат съответните партии и техните ръководства като задачи на едно бъдещо управление, което да изведе държавата от тези кризи, които ни връхлитат и които се комбинират и наслагват във времето. Спасение ли е смяна на модела на управление? Разбира се, зависи какво разбираме под спасение от изход управление. От ситуацията, ако сме стигнали наистина... Обикновено казваме, че конституцията е много лоша и трябва да я променим. Каквато и конституция да създадеме с съществуващите политически субекти, резултатът ще бъде винаги един и същ. И той няма да бъде добър. Поставям въпроса по този начин, тъй като знаете, че се чува предложение да се смени моделът в България с полупрезидентска република. Дали по този начин се решава проблема, към който, за който говорите вие? Или само се премества проблема от едното място в другото? Чуха се гласове и с възприемане на модел на президентска република, не полупрезидентска типа на Петата Френска република. Вижте, пак казвам, проблема не е в самата конституция. Тъй като и в настоящата ситуация... Всички се хващат за нея, нали виждате? То така най-лесно да се говори. Защо? Да копираме някакъв чужд модел, но конституционните имплантации често пъти така изиграват най-лоша шега на онези, които ги провокират. Защото да приложите един чужд модел, който в определени условия национални дава добри резултати, да го приложите същия този модел в други условия, това не ви гарантира, че то ще даде същите положителни резултати. Добре, как да излязат политиците от ситуацията, в която се намираме в момента? Те имат ли полезен ход? Защото всеки пресмята евентуални имиджови щети, ако приеме или не приеме предложението за общи разговори, за коалиция. Това е въпрос на преценка от самите партийни ръководства. Всъщност, при създалата се ситуация на една многопартийност, на множество парламентарни групи в парламента, за да сработи парламентарният механизъм за излъчване на коалиционно правителство, защото няма как да бъде друго, освен коалиционно правителство, трябва да има диалог между политическите партии и най-вече между техните ръководства. Такива каквито са. Без диалог няма как да се постигне някакво съгласие върху някои приоритети, за да бъдат решени общи задачи, а оттам нататък различията няма как да не останат. Сега, за диалог обаче е нужно време. Президентът Радев им го обеща. Но с колко време разполагат? Вижте, това е една мъдра позиция на президента. Най-малкото, защото той непрекъснато обвиняван в това, че той би желал да управлява чрез назначени от него служебни правителства. Той има полезен ход, толкова доколкото нашата конституция е доста гъвкава за решаването на подобни ситуации като настоящата. Президентът има едномесечен срок от избирането на Народното събрание да го свика на първо заседание. На първото заседание парламента започва своето конституиране и ще бъдат формирани парламентарните групи. Едва след като те станат факт, президентът трябва да започне консултации с парламентарните групи в процедурата по член 99 от Конституцията за формиране на правителство. Вече това сме го играли и да. Мисля, че правилата са ясни на всички. Така, президентът не е ограничен във време, с време, с срокове, в които тези консултации да приключат. Така, че той може да осигури въпросното политическо време на партийните ръководства, така, щото те да се опитат да разговарят помежду си и в крайна сметка да формират някакво правителство. Дали ще го наречеме програмно, дали ще го наречеме експертно, дали ще го наречеме правителство на националното спасение, няма никакво значение. Много бърз отговор ви моля на следващия въпрос, понеже се готви пакет от мерки от служебния кабинет, свързани с плана за възстановяване. Говори се евентуално за някакви промени в бюджета, предложения, идеи. Ако това нещо бъде предложено от служебния кабинет на бъдещия парламент, но няма кабинет, може ли парламента да работи докато изпълни програма нужна екзистенц минимум, както се казва? Разбира се, че може. Разбира се, че може. Колко дълго? Настоящото служебно правителство се опитва да свърши онази работа, която не свърши предходното правителство за 7 месеца за краткия срок, в който то действаше, тъй като това е най-краткият мандат на правителство, при това правителство свалено с вот на недоверие.
Много ви благодаря. Професор Пламен Киров, преподавател по конституционно право в Софийския университет. Благодаря ви. Ето как продължаваме. Българските интереси и световната дипломация. Коментар на бившите министри на отбраната Велизар Шаламанов и Ангел Найденов. Място в студиото вече вземат двама бивши министри на отбраната, Велизар Шаламанов и Ангел Найденов. Здравейте, господа! Здравейте, имаме здравейте. Готовност и да включим от Прага, да чуем какво ще каже президентът Румен Радев, който е заедно с лидерите на 44 държави в Прага за първото заседание на Европейската политическа общност. Колегите, когато подадат знак, имаме готовност, ще го включим. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Евроатлантическа партийна коалиция, нека да продължа някакси връзката и логиката от предишния разговор. Наистина ли в този момент това е главният аргумент за съставяне на кабинет? Аз не бих казал, че това е аргумент. По-скоро се търси основата, на която може да се сглоби някакво правителство. С оглед на геополитиката, с оглед на ситуацията, в която доколкото, сме. И доколкото партиите, които са прокламирали подобна ориентация, все пак имат някакво математическо мнозинство, се приема, че това може да бъде успешен ход. Друг е въпросът, доколко успешен може да бъде. Трябва да изключим думата коалиция, според мен, от такава формула, но това, което е важно, е да имаме евроатлантически приоритети, които да се следват от каквото и да е правителство, включително ако има служебно правителство, защото виждаме, че последната година и половина президента като че ли превишава властта си, дадена му от Конституцията, по въпроси, които са наистина от компетенциите на Народното събрание. Какво имате предвид? Имам предвид включително позиции, свързани с Украина, с разширяването на НАТО. Не че само отказа да подкрепи позиции. Част от декларацията. Това ли имате предвид в момента? Да, проблема е, че по член 105 на Конституцията Министерският съвет е отговорен за националната сигурност и външната политика, но с разбирането, че има парламент и това е парламентарно правителство, когато има служебно правителство на президента и няма ясна рамка зададена от парламента, всъщност ние излизаме от духа на Конституцията. Да видим обаче и друго. Как да бъде тълкувано това отказа да подкрепи част от декларацията за приемане на Украина в НАТО като застраховка от въвличане в конфликт или това някаква наистина категорична необходимост от ясни параметри за мирно уреждане на конфликта? Като нека само да добавим в скоби, защото е коректно и е честно, САЩ, Германия, Франция, Великобритания и други страни също не са подписали тази декларация. Самия Столтенберг е умерен в риториката си. Заповядайте, господин Найден. Очевидно имаме различия и различни гледни точки с господин Шаламанов. Според мен президентът... Сега, споменахме президента. Запомнете си мисълта. Радев, Румен Радев говори... Да добавим и името. Да. Румен Радев говори в момента. Каква позиция нека да се намира в момента в България при този таван за вно... реакцията на Москва, че пренасочва руския петрол към държави, които не поставят таван на цените. Благодаря. Нека да говорим за санкции, за таван на цени утре, когато приключи съвет. За днес трябва да отдадем дължимото на президента. Именно по неговата инициатива провеждането на този форум първи порода си на Европейската политическа общност. Защото множеството предизвикателства, преодоляването на енергийната и икономическата криза, справянето с миграционният натиск, смекчаването на риска от водената от Русия война в Украина изисква обединени усилия не само страните членки на Европейския съюз, но и на всички държави от стария континент и от разширеното европейско пространство. А това означава диалог, означава координация, означава търсене на общи механизми и решения. И справянето с енергийната криза, която е огромният проблем, специално за тази зима за Европа, изисква нови подходи. И тъй като тази криза, от нея зависи и от нейното преодоляване, оцеляването и развитието на европейската икономика, която е застрашена от деиндустриализация,
и загуба на конкурентоспособност. Затова е изключително важно именно страните партньори на Европейския съюз, като Норвегия и като Азербайджан, откъдето в момента реално идва газ за Европейския съюз, които са доставчици на енергийни ресурси, да бъдат тук привлечени в този форум. Важно е, че и Турция тук, като ключова за нас страна, за надеждност на доставките в Югоизточна Европа. И не само. И изключително е важно също засилващата се роля на България в този контекст, която не само засилва своята роля като страна-преносител на газ, но и като инициатор на важни инициативи, на иновативни решения, което беше явно демонстрирано и на откриването на интерконектора Гърция-България преди седмица в София, в присъствието на президента на Европейската комисия, и където България продължава да затвърждава своята тези нови инициативи и предлагането на нови подходи. Също така продължаваме с инициативата и дискусиите, които имах днес с президенти и премиери на Румъния, Унгария, Словакия, на, разбира се, Азербайджан, Гърция и Турция. Предложението на газопреносните системни оператори на нашите страни да започнат да пренасят допълнителните количества газ от Азербайджан, без да се чака изграждането на нови допълнителни тръбопроводи, което е много по-бързо, много по-евтино и, мога да кажа, по-надежно. И не на последно място, този форум е чудесна основа да работим по-нататък за нашата енергийна, транспортна и дигитална свързаност, и България трябва още по-добре да се възползва от своето географско положение. Една свързваща Азия и Африка с Европа, така че да затвърждава. И така, подробности от срещата, от речта на президента Румен Радев, който е в Прага заедно с лидерите на още 44 държави, може да видите на сайта ни bnt.news.bg и, разбира се, в емисията в 20 часа. А ние продължаваме разговора, който е всъщност част и от това, което чухме и преди малко от президента. България е там, заедно с останалите страни, европейски страни от континента, на които не присъстват Беларус и Русия. Може би това ще ви помогне да продължите мисълта си, където ви прекъснах. Това, което исках да кажа преди прекъсването, е, че според мен президентът Радев постъпи правилно. И има няколко аргумента, които работят в подкрепа на едно подобно мнение, което изразявам в момента. Първо, нека да кажа, че в случая става дума за едно изявление, дори да го наричаме декларация, на държавни глави на част от страните в Централна и Източна Европа. Както виждаме от страните, там не фигурират Словения, Хърватия, Унгария, освен България. Споменахте вече мненията, които бяха изразени два дни преди това, в това число и от генералния секретар на НАТО. Образно казано, превода на неговото изявление след подаването на молба за членство на Украина звучеше така. Военна помощ и подкрепа с оръжие за Украина – да, бързо приемане – не. Но, разбира се, да спомена и другите аргументи. Тази позиция, която беше заявена от президента Радев, не е окончателната позиция на България. Той с основание поставя въпроса за необходимостта от обсъждане на този въпрос в съвета на Алианса. И не на последно място, разбира се, има основание да се разсъждава в подкрепа на неговите опасения за това, че става дума за приемане, и то по бърза процедура, на една страна, която е във война. Велизар Шамаломанов. Бил съм 10 години в НАТО и много добре познавам механизмите, по които работи Алианса. Не е необходимо при всеки въпрос, който се постави, изведнъж всички 30 страни да изразят подкрепа. Очаква се да има лидерство на страните, които са по-близко до този проблем, които имат по-непосредствен национален интерес. И България, заедно с тези 9 страни, които са подписали декларацията, наистина е близо до Украина. Има реален национален интерес Украина да бъде стабилна.
А това може да се случи единствено с членство в НАТО, защото виждаме, че агресията на Русия не признава граници. Единствено членство в НАТО може би ще прекрати такъв тип амбиции. И не на последно място, да, решението ще се вземе накрая в НАТО. Трябва да има решение, след като има подадена молба. Но по този въпрос България има позиция още от 2008 година и тя не може да бъде променена без Народното събрание да я промени. Да, в случая може би не става дума, че е променена позицията, а по-скоро да се даде отговор на въпроса, това като казва и господин Ангел Найденов, дали сега веднага по бързата процедура е най-добрият вариант. И друг въпрос, който излиза на преден план. Може ли страна, която е във война, да бъде присъединявана? Първо, декларацията ни казва сега веднага по бързата процедура. Изразява подкрепа за Украйна, за военна помощ на Украйна и за това да бъде разгледан въпроса за нейното членство в НАТО. Естествено, има се процедури. Дали една страна, която е във война, може да бъде приета в НАТО, Вашингтонският договор не го забранява. Вижте, нека да добавя, че в случая, аз разбирам затрудненията около формулирането на отговор за бързото приемане. Но такава беше молбата и съответно заявлението от страна на украинския президент. Ускорена процедура за бързо приемане на Украина в Североатлантическия съюз. В този смисъл, разбира се, че ние очакваме отговор, който да бъде даден сега по отношение на очакването на Украина. И в този смисъл споменах вече основанията за опасения, които изрази българският президент. Нека да добавя още нещо между другото. Декларацията, за която става дума, е от срещата на върха в Букурещ от 2008 година. Но и аз и господин Шалманов сме присъствали на много срещи, на които това заявление за членството на Украина и на Грузия беше приемано с огромен скептицизъм. Вие споменахте част от страните, които бяха лидирани от Германия и от Франция по отношение на опасенията за приемането на Украина и на Грузия. Реплика. Бърза. Въпросът е политически. Няма ускорена, няма удължена процедура. Трябва да има политическо решение, което се взима с консенсус. Но всяко едно политическо решение става, когато има инициатива, когато има консултации. И е много важно къде е България. Дали България е част от Източна Европа, която разбира заплахата и силно подкрепя Украйна, или е част от някаква страна, която всъщност подкрепя Путин и говори с езика на Путин за някакво мирно уреждане на конфликта. Добре, ако трябва да не говорим с политическите страсти, и да коментираме един въпрос, обаче, който отново ще разпали най-вероятно споровете в Народното събрание. Ако от Демократична България наистина внесат това предложение, което заявиха, че ще направят в новия парламент за изпращане, отново да се вземе решение за изпращане на оръжие за Украйна. Сега това е въпрос на политическо желание ли е, или на реални възможности, тъй като самите ние се обръщаме към и искаме от НАТО да попълват дефицита ни. Ами именно за това е много важно това предложение, макар да е закъсняло, защото то винаги се поставя в контекста на замяна на въоръжението и техниката, които ние ще предоставим на Украйна, с въоръжение и техника съвместимо с НАТО, което всъщност ще засили нашите отбранителни способности. Той идва заедно с възможността за многонационални сили в България, които засилват нашите способности. И това трябва да го поставим в контекста на ускорено превъоръжаване, което е също част от приоритетите на Демократична България. Така че става въпрос за един пакет и този пакет всъщност е приоритет номер едно за България в момента. Аз съм скептичен към възможността новото Народно събрание да приеме подобно предложение. Трябва да добавя, че и аз самия съм скептичен по отношение на предоставянето на тежко оръжие, защото, нека да кажа откровенно, очевидно става дума за въоръжение от типа на изтребители, ПВО системи, бронирани машини и танкове. Нещо, което и без това ще намали боеспособността на българската армия. Много ви благодаря. Ще продължим този разговор. Надявам се, че ще бъдат отново наши гости. Благодаря ви. Така се разделяме. Довиждане.